Charles Schwab човек, Citadel и Fidelity ще пуснат EDX Crypto Exchange. EDX Markets планира да предлага safer, faster and more efficient cryptocurrency trading. Статията е от Decrypto, група от инвестиционни, гигант инвестиционни компании, включително от Charles Schwab и Fidelity Digital Assets. Fidelity Digital Assets е огромна компания, трилиони менеджерът. Днес заявяват, днес, разбира това, днес е вчера, но че днес заявяват нов cryptocurrency exchange. Разбирате ли? Докато биткоина няма бъдещи, биткоина не знам че кога, умрява работа, биткоина пада с 70%, а плане къде е дъното. Докато някои хора са вайкат, други хора бачкат здраво, инвестират яко пари и дали ти кажам, това има шанс да мине след това и Coinbase така нататък. Нали знаете, при пари отиват. Е, са така е, когато някакви огромни създадат нов продукт, те привикат техните приятели при тях. Та. И нали, техния first of a kind exchange ще даде на инвеститорите safer, faster and more efficient cryptocurrency trading. Ама бъл, всички тия неща, маркетинг, думи и така нататък, ясно е. Други бакери включват Citadel Securities, Paradigm, които също са много големи, Sequoia Capital и Virtual Financial. Така, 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 ала бала. Същото е следното, ей тук на сет, като цъкнем на думата, отваряме тази страница. Това е от Business Wire, окей, това е сайта businesswire.com и отдолу какво четем, четем Berkshire Hathaway Company. 13 септември, слушайте сега, спекула, не спекула, как се казва, как се казва, предсказание за следващата една година, какво ще стане, окей, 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 в следващите 12 месеца бюфетката индиректно ще инвестира в биткоин. Аз ви кам. В следващите 12 месеца. Сещате ли се Банк в Америка, когато дропнаха акциите на MicroStrategy, защото MicroStrategy закупиха биткоин. И след това цените на акциите на MicroStrategy направиха 10x нагоре. И след това Банк в Америка казаха, ми пичуе, беше грешка често казвам да продаваме акциите на MicroStrategy. Тоест, как се казваш той, бюфетката, Уорън Бъфет, беше дропнал, ако не се бъркам, имам такъв спомен, малко странно звучи всяка дока, но имам такъв спомен, че беше продал всички други акции на всички, как се казва, на всички банки, освен на Банк в Америка. И след това Банк в Америка, нали, прави грешен ход с акциите на това. Та, аз също очаквам бюфетката следващите 12 месеца да притежава силно с акции, които са тясно обвързан с криптовалутите и в частност с биткоин. Та ето тук, ако потърсим в оригиналната статия, на се пише Leaders Including Charles Schwab, Citadel Securities, Fidelity Digital Assets, Paradigm и така нататък. Всички влизат, разбирате ли? Абсолютно всички влизат в света на криптовалутите.